Само че тук ще слагаме калцуни, че става много чисто. Добре. Добре, това е караваната. Добре, какво гледаме сега? Сега почваме първо отпред. При всичките английски е сходно. Тук имаме една бърза маса, която може да се използва за кафенце, да броиме пари, нещо такова. Да. Така, значи осветлението, само тези двете лампи са на 220, всичко друго е на 12. Тази е направена след, за икономия. Така, значи на всеки един прозорец имаме така. Комарници, штора, да, и перде на всеки един прозорец. Спалнята, предната стая е така. Издърпваме това до края. И слагаме елементарно, дюшеци, което става за 5 секунди. И слагаме тия двете в средата. Така, сега, за да бъде равно тук, тия трябва да се обърнат към наобратно. Да, и аз това го гледах, че за да бъде тук равно в средата. Да се завъртат. Сега нощното шкафче може да се махне и на негово място отиват продълженията на облегалките, да. То на колелца ли или как? Не, просто се дига нагоре. Или мога да сложиш тук отдолу под спалнята, или мога да го извадиш извън кърваната. Отдолу ще се събере. В смисъл, слагаш го където ти е удобно. Еми на някой се събира, ти го дигаш на някой нагоре е и той е на по-висок. две части, така ли? Да, сега ще ти покажа. Окей. Да, защото ги гледах, че на някой изглежда като едно цяло легло, а на други си остава шкафчето по средата. Е така. Да. Сега, продължаваме натам. Така, шкафчета. Шкафчета имаш бол. Много шкафчета имаш. Тук имаш още лунички. А тук отдолу под диваните също има много място. Там много. Окей. Така, тук, това е мястото, където отвънка седи акумулатора. И зарядното, което всъщност е зарядно и преобразовател. Кърваната, като я включиш 220, да. Дори да няма акумулатор, пак всичко работи. Да. Сега в момента работиме на акумулатор. Ето тук имаш някакви бонуси. Чадъри, столче. Аз за форсела после ще питам. Форселта е в банята, това само железата е тук. Ти го това разпъвал ли си го? Да, той даже има схема тук в инструкциите. Какъв размер е? Ами той си е за тази кървана. Добре. Само колко джунджури има по нея. Добре. Сега като разгледах, тя е минала преглед от първите години до сега как е направена и затова и така и работят уредите. Вижте сега, стъклата са слънцезащитни, двойни. Не напича това е схемата на форселта. Чакай сега. Това е схемата. Това е начин отпред пред вратата само, не е по цялата кървана, или? Не бе, по цялата кървана. Значи просто схемата не е... Тя е по-скоро само частите са, иначе като размер. Форселта си е за цялата кървана. Ясно. Така, 3-5, може би да. Добре, ще го видим. Така. Продължаваме натам. Да видим тук по технически. Сега тук сме с големия шибидах, което е хубава работа. Което е добро нещо. Той има една степен на отваряне. Не, две степени има и даже му работят и амортисьорите на 20 години. Комарник има. Има и комарник и штора. Значи имаш и комарник, и штора, и комарник. Може и на средата. Може и на средата. Така, това е втората степен всъщност на люк. На средата имахме предвид така. Да ги оставиш на 50 на 50. Да. Супер. Сега затваряме, че ще забравим след малко в този душ. Така, сега продължаваме натам. Ако искаш вече мога да почваме с някаква техническа част. Добре, дай тук в кухнята. Сега така се палят котлоните. Натискаш навътре. И задържаш леко. Така палят горните котлони. Окей, работят с всичките. Ако искаш мога да пробваш ти как става. Не, то няма какво да пробвам, то е ясно. По принцип, като показвам им един път и после им дам да го направят с тяхната ръка, защото после за още 200 въпроса, ама това как беше? Не, няма проблем. Така, грилчето е много готино. Тук сме
Значи тази печка въобще не е пускана според мен. Чисто. Оригиналните тавички са тук и двете. Това е много готино, става за... Това тук горе е грил, смисъл като пещ за пици, примерно, някакви такива за неща. За пици и за принцеси е перфектно. Да. Пак пали по същия начин. Да, то си пише грила. Да. А тук къде му гледаш огънчето? Тук вътре. Дали е запалил? Това е отгоре. Може би трябва да дадем още газ. Не, може като... Мога да го запалиш и с запалка. Да. За по-лесно. То ако не е палено... Иначе да. Да. Така. Продължаваме натам. Виждаш ли го Да, всичко се вижда. То не е това, то е цялото гори. Да. Добре. Отдолу фурната и тя има газ. Фурната има ли опция на газ и ток или само на газ? Не, тук тази печка е цялата на газ. На газ, окей. Тук е само на газ тази печка. Да. Така, значи тук... Как работи? Пак доста силна фурна. Аз не съм работил на фурна на газ. Всичко мога да правиш. Въпрос е да не слагаш тавата накрая върху това или как? В смисъл ти тавата слагаш по-напред? Да, може и по-напред и по-добре да е отгоре. Върху тези. Често казвам, аз използвам само грила тук, че. Че какво ще правя фурната в карваната? Не знам. Ама някой може да си прави. Като има фурна, да, може да се ползва. Добре. Но отволно с такова не се... Не пари. Тази специално, като гледам, не е използвана. Така, продължаваме. Добре. Сега, тук има една особеност. За да работи тази фурна, тук пак трябва да е отворен, защото тук в него има механизъм, който е такъв като защитен. Като е затворено, спира Като е затворено и спира притока на газ. Отделно всеки един уред си има кран за спиране на отделното нещо. Така. Добре, айде до него, което е хладилник. Хладилника е Electrolux, голямата камера е... Той си е доста чист. Голямата камера е предимство и екстра, че е тук си с голяма камера. Да. Аз сега в момента го запалих малко преди да дойдете. Вие вижте там на окото се вижда как гори пламъка. Да, аз видях, че там се проверява това нещо. Така, това е опцията на газ. Тук вече имаш 3 опции. Може да го използваш на 220, даже и на 12 волта. Окей. Като дърпаш ли си ги? Да, като на ток. Ония ден го тествах. На ток замързява като нормален хладилник. Да. Сега, примерно на гъста, още 15 на минути и ще стане студен. Той почва така, виж, почва от камерата. Виж, почва да изстудя първо камерата. Да, усеща се. И сега ние докато се въртиме тук, той ще е изтинал вече. А ако е на ток, вече е много по-добре работи. Сега, тук ти обяснявам. Отоплителната печка, това направо става сауна тук. Така ли? Тип сауна става много топло. Защото ги гледам, някои пускат примерно 4-те котлони и печката, за да загрее по-бързо да върне и после спират котлоните и остават на печка. Абсолютно няма нужда. Това е много мощна печка, която тук даже не знам дали може да се седи в карваната. Колко време му трябва горе-долу да обърне вътре температурата да загрее? Сигурно 5 минути. Виж, браток, какво става. Чай сега ще ти покажа и ще ме разбереш. Виж, натискаш надолу. Да, сега палиш на газ, защото има опция на ток, нали? Има опция на ток. Тази печка е доста по-ефикасна на газ. Да. Доста по-ефикасна на газ, защото на ток вътре има едни релтани, които са като на печка на релта. Това на газ е бати мощната работа. И то не е тук да ти мирише гъста, а си пуши горе през комина, тук ти излъчва само чугунното тяло. То направо сауна става, не е газ. Той има комин вграден там в това ли? Да, комина минава, това е комин. И горе пуши. Горе пуши през комина. Ясно. Така, тя има и сателитна чиния. Само, че тя е тук. Значи е това чудо. Сега като го пуснеш, усилва сигнала и имаш изводи на няколко места. Едното е тук. И още някъде трябва да има. И отвънка също, и отвънка също има. Това е така аналогова телевизия. Фащаш БНТ 1, 2, 3, България ОНЕР, без 6-7 програми. Като на колите, които имат телевизия. Такова нещо. Така, натискаш там. Така, натискаш надолу. Сега, тази е с ръчния пиезокристал, който е много надежден и е добре, защото има един, дето е електрически и му се сменят батериите. Ти трябва да си на десятка, на максимум на гъстина. Няма значение къде си, виж, няма значение. Някакво положение е такова. И натискаш надолу. Надолу другото копче, за да пусне газ.
Его печката запали. Сега, тук е окото. Виж, му дай пламъчето, че малко така по-специфично потъгъл. Да, така трябва да го видиш. Да. Да, чува се. Така трябва да го видиш. Сега тази печка специално от този модел, дето има и обдухване. Това обдухване, духа през тия въздуховоди. Отстрани. Те отдолу ли? Имаш и в банята и тук между двата дивана. Това е когато е на това. Това е когато е на това. На аутото какво е? На аутото тя си пуска вентилатора, като достигне някакви температури. Така. Ако искаш, мога да оставим за малко печката, да виж какъв е ефекта. Сега бойлера много е лесен. Само така правиш. На газ. Той също може и на газ и на ток. Така, значи печката. Отоплителната, това е управлението за на ток. Даваш он, избираш ватове, защото може си с някакви панели да искаш по-малки ватове. Температура и цъкаш. Само че това трябва да сме включени в 220, но в момента не сме. Ако сме включени в 220 по дефолт, кое трябва да седи от тези трите? Чакай малко сега. Първо даваш тук. Да. Така, после даваш он и си избираш на колко вата искаш да работи печката. И тук свети. Така, това за какво е? Температурата? Температурата, да. Това е за температурата. Това е 30 градуса или какво е? Да. Така, бойлера на газ. Цъки е така, само правиш. Сега, да покажем къде е бойлера. Да го видим. Бойлера, бойлера е тук, под този футиойл. Това е бойлера. 10 литров. Значи това е тип много бързо грее. След 5-та минута вече е загрял. Сега в момента няма вода в него и ние го палиме просто за да видим, че пали. Другото, което мога да направиш е отвънка на горелката да си сложиш ръката, за да видиш, че работи. Има и зимен капак, който зимата се затваря и за да не влизат боклуци също. Сега го гасиме, защото нямаме вода в момента. Така, има едно друго нещо. Сега това е важно по принцип. Зимата, като искаш да източиш бойлера, го оставаш в такова положение нагоре. И сега долу има една пробка и водата изтича, за да не замръзва. А като искаш да го използваш, даваш така или на тука, или на тук. Едно от двете. Няма значение на къде. Едно от двете, да. Това е този кран, дето ти обяснявам за газта. Как всеки един уред има такъв кран, който... Може да го спреш допълнително. Той как допълнително? Той всъщност е основен. Всеки един уред си има смисъл, може да го спреш. Така. Ако няма да го ползваш уреда на газ, а само на ток, може да му спреш от този кран газта. Може. Бойлера има ли на ток? Има. Този бойлер работи и на ток, и на газ. Това му е неговото за ток. Само цъкаш тук така и той започва да си загрява. Разбира се, трябва да си го спрял на газ. Една от двете опции. Значи го цъкаш off на газ и му пускаш on и ще е на ток. Да. Иначе ако е обратно, тук трябва да е изключен и тук му даваш on. Да, точно. Всъщност ако не си включен, ако си включен в тока, това трябва да е изключен. Иначе той ще грее на газ и на ток. Добре. Така, докъде стигнахме? Може би помпата. Помпата, тя се слага отвънка. Да покажем какво представлява. Чакай това. Да покажем какво представлява помпата. Ако искаш да... тя тук ли? Тук има още доста неща за... добре, давай да видим. Това представлява помпата, която захранва водата, само че после отвън ще покажем къде точно се слага. Така, сега да продължиме в интериора на карваната. Тук е мястото за масичката. Тази, която е между диванчетата. Тази, която е между диванчетата, може и двете да са заедно, може и отвънка в форселта да седи. Така, сега на този тип карвана с това разположение. Тук сега нали ме разбра. Само тия са на 220, пускат се от тук. А тия другите всичко е на 12. И тая е направена следове за икономия. Ясно. Факто. Така, сега, тук имаме няколко опции. Едната опция е масата да седи така. Така, другата опция е следната. Тази маса я махаме. Тя също се прибира тук. Тя се пасва там. Това като свалиме тия петите ли, каквото се вика, няма така да се клати, или? Значи петите трябва да са пуснати и четирите. Тогава и да няма се да се клати. А не така да се клатиме. Сега сме пуснали един крак, колкото да не се обърнем. Добре. Сега, леглото става последния начин. Може да имаш две опции на легло. Едното е, както съм снимал и на снимките. Сега затова ти обяснявах, че карваната е супер чиста, брато. Помни какво става. Супер чиста карвана. Няма мухо, няма влага, няма нищо.
няма... Даже Пая тия жени. диваните за... Даже Какво? тия матраци за двоетажното легло, виж как това са е за съхранени в второто. Вакуум. вакуумна турбичка. Еми да, това е като при колите, същата работа. Зависи кой я е ползвал преди това. Да. Виж сега като го завъртиш, така виж как става равно. Да, няма бунката. И Да. там слагаш това другото. Да, и го слагаш наобратно. Аха. Това ти е едното легло. Да. Едното легло. Мгм. Сега, или можеш да го използваш. Така, ако искаш, пробвай. Я. Ако искаш, пробвай. Да, искам да видя. То си е такова сравнително. А тази печка дали грея? Грее, да. За мен е идеално. Ама 1,68 м става. Да, добре ти. Ако си 2 и нещо, ще е късичко. Иначе Даже си имаш и оригинална възглавница. това е... така. И оригинална възглавница си имаш. Кърваната е изпрана професионално. Мерише на чисто, да. Не Мерише на чисто и тук като да горе вземаш ти да е чистиш. това, парденце. Тук мога да се заградиш с перденце, да. Евентуално. Ако имаш желание. Като опция го има. Супер. Удобно е. Аз не съм много претенциозен по матраци и такива, нали, някой много ми е твърдо, много ми е меко, но Тук в случай на мен е супер. ще стане сауна след малко. Спирай, ако искаш. Явиш печката пак да оближи се да вижда какво Да, топли си тя. Това ако поработи 20 минути... Буквално тук ще... Ама то, виж сега кое е интересното. Спираме печката и тя продължава да излъчва. Да. Тя сега ще излъчва поне още един час. Най-малко. Повече даже. Сега Не. тук пак осветлението всичко са някакви лампички. Това вече са елементарни неща, Да. дето всеки би се справил. Тук имаме пожарогасител, шкафче с антената, Да, която ще я може да спреме. изключиш, да. Може да си сложиш какво ли не. Тук ни е за чини и чаши. Окей. Място. Тук имаме също още доста място по шкафовете. Супер. Да, и аз това гледам. Тук ти е реално отвънка. Да, виж сега, карвана. бойлера. Виж сега, братле, карвана се гледа е така в Ъглите. ъглите. В Знам, ъглите да. в шкафовете отваряш. Е така се гледа. Аз тази карвана не знам как е толкова запазена. То гледай бе, човек, тя няма забележка. Ти гледай фурнира къв. 10 години по-нови карвани имат Вие забележка. нещо реновирахте ли, като я вкарахте ли така? Не, бе, вкарахте? нищо не сме правили, Нищо не само сте. то, дето я изпра. Ага, да. Добре. Аз затова я взех тази, защото е много хубаво състояние. Много хубаво състояние. Там по ъглите бъркал ли си да видиш за влага? Не. Отпред. Аз имам влагомер такъв професионален, който още като ги купуваме и ги пробваме с него. Ти виж предницата в какво състояние е, брато. Я да видя. И тук покажи. Тук. Значи почти Да, всяка това ми е. карвана има някакъв проблем тук. На прозорец. А тази карвана е на 20 години. Няма, да. Няма влага, няма нищо. Какво Те да ще ти ги, кажа? ще ги бъркнем отвътре да видим също. Да, бе, много През ясно. капака. Виж къде са си изкарали антена. Къде? Англичаните. Ага. Не, това е разклонител. Разклонител, а не антена. Те къде са Разклонител. го возили? Някъде отдолу. Той има контакти, А, да. къде включва. Това е, че са английските контакти, трябва преходници, ама нищо. Преходни, не, по-добре да си седат тия контакти, защото вътре жиците са дебели и Те ще едно- седят, но за трябва да сложиш електрожен- отгоре. да. Отгоре... Абе има и една друга опция. Така, тук мога да натиснеш. Знам, с ключ. Да, с И ключи си слагаш и и твоите. влиза, Знам. влиза двойката, Правил ама съм го с това. преходника е по-цивилизована Да, работата. правил съм го. С преходника е по-цивилизована работата. Тия тук са това, бушончетата. Това са бушончетата ключовете. за уреди. Не, Или на самия уред. тя си има бушони. Сега ще ги покажа и тях. Има и Добре. кръчета на 220, има и такива бушони на 12. Добре. Така, мога да Тук покажем второто легло. второто легло. Аз го видях на снимките как е сгубено. Въпросът Искаш е да го направим? къде му се слагат. Айде да го направим, че иначе нямаме разбереш за какво става. То не е само аз, те хората като гледат, че им е интересно и на тях да видят като цяло как се правят тия вторите легла. Защото нали едно на снимки сгубено, друго да го видиш процес. Да, знам, аз съм включвал някакви клипчета. Така било, значи. Така, сега това си му седи всичко. Да. И матраците, и стълбата, цялия комплекция. Там заключваш. Тук заключваш, да. Това влиза е така. Тук пасва в етия. Тук си има място къде да се закопчае. Ага. Тук има място къде да се закопчае. Тия се вдигате така. Да, това са преградите за това. За матрак. И за дечицата, и за матрака. Да. Така.
Ей, как стана двуетажно? Така, сега за тия ти говорех. Значи Бранд Мил. Това е матрака за... И за двете легла. Не. А за горното ли само? Нали, Да, ти на долното, да, ти на долното слагаш долното, нали се тия. прави с тия. Това е за... Това е за тия. И тук имаме още едно. А то в този случай горното малко по-малко ли е от долното? Е много ясно, това си е за дете, това легло. Хубавото е, че има преграда и няма къде да паднеш, защото ти през тази дупка не може да паднеш. Ами той има и стълба. Да, аз я видях на снимките, ще сложим после. Не, то няма какво да слагаме. Не, няма какво да слагаме. Значи стълбичката съм я прибрал в гардероба в банята. Добре, ако ще да сложим да го видим цялото сетното. Еми хубаво, дай, ма да направим ли долното? Добре, те само трябва да сложим тия. А тук отдолу, освен бойлера, друго нямаме като уреди и такива, нещо за техническа част, някаква за гледане. Не, там имаме бойлера и крана за бойлера и другото ни е за багаж. Да. А она тръба там каква е? Еми това е за въздуховода. Окей. Това дето върти въздуха. Окей. И си става реално за примерно двама на голямото легло и тук още двама, 4 човека. Тя така се води, 4 човека. Да. Въпреки, че ако се махне там шкафа на спалнята, могат и 3 да спят. И аз още ще ти кажа. Даже може да се каже за 4-5 човека, защото реално и... Ама нормално да кажем си е за 4. Да. Тук отдолу си имаш малко и от прозореца светлина. Точно така. Сега, я да вземем да сложим само стълбата, не сме показали. Добре. Стълбичката не сме показали. Тя е така, пасва е тук. Се слага и си се катери. Точно. Малкото нагоре. Да, между другото много им се радват децата на тия. Да. Той, кое дете не иска двуетажно легло и да е на втория етаж. И да е на втория етаж. Да. Горното може да си пуска и лампа. Да. Супер. Много добре. Сега, примерно, тук мога да апгрейднеш. Тук мога да накачиш цялата с скрити осветления. Да, може да добавиш някакви неща. Такива готини работи. Тук стойка. Които ще заизглеждат супер добре. Добре. Така, почваме да разглобяваме. Дай да видим обратния процес. И после да минем към банята. Да, това трябва да иде там. Ще го сложим, да. Сега аз ги бях наредил така, две. Това ми харесва, че супер бързо става. В смисъл, дори ако трябва всяка вечер да го правиш, не е толкова трудоемко. Абсолютно, а предната спалня буквално става за 10 секунди. Да, защото аз си мисля, нали, предната спалня, всеки ден да разпалиш, да сгъваш, ама то реално... Реално е 10 секунди тази работа. Нищо не е. За да може през деня си използваш, нали, масата и диваните. То въпреки, че повечето време се продане, ще го прекараш пред в форсела. Ами... Като цяло. И зависи кое време на годината е. Да. Въпросът е, че мога да използваш всичките опции. Това е много интересно как се сгъва това въобще, па не предполагах, че така става. Сега всичко по обратния начин. Махаме възглавниците и сгъваме рамката. То реално ти ако правиш само долното легло, то ще го направиш и него за 10 секунди. Да. Както предното. Рамката идва е така. Прибираш. Така, сега. Аз пропуснах момента, тази мачка къде изчезна? Е там. Тя е тук, седи място. Не тази, която е тук между двата футиола. Тя е тук, има и за двете има място. Там. Да, така е направено. Да. Да ги сложиш и двете. Добре. Аз се очудвам тапетите как са толкова чисти. Аз затова я взех тази кривана. По принцип избирам някакви по-нови. Трябва да снимаме и някаква такава. Да. Няма влага, няма нищо. Много хубава кривана. Аз ви казах, който дойде пръв, печели. Иначе ти каза, по поръчка вкарваш ли? Примерно казват,
човекът ти казва, имам бюджет и колко си, искам каравана за 4 човека, съседи каква си баня и ти почваш да търсиш на място такава. Ами, вече трудно малко става тази опция, защото или намираш... доста се пообраха по караваните и аз горе-долу ги взимам един и същи тертип. Окей. Защото знам, че ще го качеш и почва да ми питат отдолу в коментарите, ама откъде, какви други има. Еми, те хората, ги които са купували, знаят за какво става въпрос. За тия, където не са. Тая маса малко пробита, ама нищо, нормално. Нищо е, затова имаме 2 чаши. Оп, айде. Така, сега докъде сме стигнали тук? Нещо отворено сме забравили, не така, предницата. Комарници, всичко има навсякъде. Комарника на вратата не показахме. Его е комарника на вратата. Да, работи си. От възможно най-хубавия модел е тоя. И до банята стигнахме и излизаме отвън. Тук пак имаме осветления. Да. Така, сега тази стълб... Снимай гардероба. Гардеробчето е доста просторно. Тя и банята като цяло си е доста просторна. И свежо и чисто. Да. Цак. Гардероба. Добре. Това се върти. Главата е въртяща. Ага. Отваряш. Тук имаш механизъм. Отваряш. Да. И от тук помпаш течността. Окей. Така. И после затваряш. Окей. Така. Банята и туалетната са отделно, което е голяма екстра. Да, аз специално това гледах с душ кабина отделно. Това е форселта, това е бидона за водата чистата. Добре. Аз даже не знам как не са изгорели комарниците, това не е. Тя тази кървана е седела някъде, не е била на слънце. Ти ще пробваш ли Събирам сега. душ кабината? Да, е малко ниска. Ниска е, да, то няма как да е. Аз ще се събирам без проблем. За теб, да. Ами ако искате да извадим някакви неща. Мен ми се иска да видим, защото... Чакай да... Ако искаш, снимай корито. Добре. Коритото си е здраво. Да, абсолютно здраво е. Нищо няма. Няма пукнато, няма нищо. Ще видиш, от 10 карвани, 8 са пукани корита. Тук е шкафчета 2, долу шкафче. Да. И така, добре. Добре. Хубаво, ако искаш да минем отвънка. Вече, защото тук май си изчерпахме. Изчерпахме се. Добре. Айде да минем отвънка. Какво да гледаме? LG Savante 524. Това е модела. Ако някой пита. Вратата се разделя на 2. Така ли? Това па не го знаех. Вратата се разделя на 2. Примерно, ако ще да отвориш и проветрява малко дете да не изскочи. Да, бе, само да си сложиш комарника отвътре. Да. Тук имаш такова да закопчаваш към карвана. Да не се отваря. Да не се отваря, външна лампа имаш. Да. Тя се пуска отвътре ли? Тя се пуска отвътре. Така. Къде беше? Това е червената лампичка отвътре ли? Тя даже не е изгоряла, да. А тя даже не е изгоряла. Да, може. Така. Тук хладилника, то даже сложи си ръката. Аз щях да питам, то номер къв е? Това е шасито. Това ли? Да. Това е вин номер. Значи трябва да го имаш набит на рамата. Да. По стъклата не го призна така, те интересува ги набития. Добре. Така, значи тук може да си сложиш ръката. Това за кое? Хладилника, ама то ние го спряхме вече. То още е топ. Топло е, да. Така мога да разбереш дали работи хладилника на газ. Тук. Така, продължаваме на там. Тук е място, където акумулатора. Тя е с такъв акумулатор за карвана тягов. Да. 115 амперов, а тук се включва в 220 в мрежата. Ти за да го включиш в 220 в мрежата, това трябва да седи отворено? Не. Откъде прекарваш кабел? Окей, да. Такъв адаптер допълнително трябва да се вземе? Не, те си имат. Не знам, имаш ли, нямаш ли? Не, примерно, ако искам от това какво се води? Манекен някакъв към шоко. Това на всяка една карвана е така, хладилен бус, това е стандартна букса. Дори и да няма кабел, буксата струва 7 лева всяка една железария. Окей. Слагаш някакъв кабел. И от другата страна се влиза в контакта. Няма да им сега тази има ли букса. Така, значи тук какво имаме? Потилка, резервна гума. Това е да заключваш лапата да не теглича.
да заключваш теглича, да не мога да откраднат. Това е за лапите. Да пускаш лапите. Добре. Тук има място за още една бутилка. Тук има място за още една бутилка, ама то е напълно излишно. Да, там трябва може би нещо да се прави. Да. Ама то... Предната. А то маркуч за какво е? Не, чакай бе. Това. Не бе, това е за габарит. Да. Габарит. А то отива надолу, да. Да. Ма тази предната дъска изгнила, аз това даже не съм го видял. Нищо, тя не е конструктивен проблем, да. А това пък какво е? Абе, това е за този локъра, дето заключва теглича. Окей. Добре. Така. Тук не изглежда. Теглича е здрав, смазване и е от този новия модел. Даже вътре в историята гледах, че са го... Смазваме. Има сега като закачиш някоя карвана и някой като им е свършил вътре амортисьора. Значи това се прави така. Закачиш го и това цялото пада. Ти го дърпаш. Това се води два пъти вибрационен теглич. Това е спойлер. Значи на карваните в България целият спойлер го няма, не се притеснявай. Да. Той след някоя година изчезва целия. Така, виж сега, това тук е рамата. Това е важно. Виж сега, на тази рамата е в този правоъгълник. Това гледат в кат. Да. Виж тук. Можеш ли да го видиш оттам? Вижда се. Този прозорец е направен за това нещо. Да, така. Ясно. Буксите. Едната е 7 пинова за светлините. Да. Другата е малко по-специфична букса, която е за хладилника и за... Значи ако ги включиш двете, има една букса, която ги обединява. Ама става 13. И ставаш, ако си с 13, слагаш и имаш светлини и ти работи хладилника докато караш и ти се зарежда и акумулатора. Да. Сега ние докато сме тук поне да си спреме гъста. Така, за всеки случай от цялата бутилка, вместо да спираш кранове. Ръчната си работи перфектно. Даже доста добре. Така, карваната е на 14, което я прави по-висока от стандартно. Тази карвана е подходяща и за неравни терени също. Защото е късичка и висока. Така. Дръжките си здрави. Защото на някои съм гледал да се чупат много лесно. Се откъртени дръжки, да. Ще има проблеми в предницата. Трябваше да вземе отвътре тази помпата за водата. Аз знам как такова. Тук се поставя тази помпа. Тук се слага и другия край в бидона с водата. И другия край бидона, ако имаш и по-голям съд, и по-голямия съд слагаш. Да. Така. Гумите. Те са си... Окей. Не са напукани. Така. Сега, ние сме от другата страна слагаме форсела. Ами от двете страни мога да сложиш. Не, защото тук е примерно, виж как е така. Огънато. И тук ще си скъсам нервите, като трябва да го вкарвам. Примерно. Така, задницата с тия червените стопове, прилично изглеждаща. Стъклата са от потъмнените, двойни, слънцезащитни, слънцеизолиращи. Виж сега тук покажи това отдолу, тук изтичат водите от ходните. Сега, единия вариант е да тече на земята, другия е да ги събираш в някакъв съд и третия да ги отведеш в септична яма с маркуч. Да. Три варианта имаме тук. За това, където се събира в някакъв съд, по принцип има една касетка, да. Тая го няма. Добре. Аз това тия въобще никога не съм носил такова нещо с мен. Това е бати и штуртия. Чакай да ви само. Я виж сега коминчето и антената ги покажи от тук. Това е за... Коминчето ти е за гъста за печката, антената ти е телевизията. Да. Тук за препарата мога да покажа. Че само да ви лайсната някъде дали огъната. Не, тук ще влезе, до тук е окей, тук дърпаш. Тя тук накрая няма проблем. Чукна ли се някъде? Чукна ли се някъде? Ето го, братле, тук слагаш течността за казанчето. Това е за мивката? Не. Това е за казанчето, за горната част. Казанчето на моноблока всъщност. Долу е... Тук ти е касетката. Значи това така се вади, от тук се изсипва и пак се слага. Това тия батерии са да ти показва нивото на течността в казанчето. Това къде го показва? Там горе има една лампичка, което е пълна щуртия.
Да. Така, това са за хладилника тия неща. А тук директно го изсипваш това? Да. Това реално ти е казанчето вътре? Те са два препарата. Да, син и червен, да. Розов. Розов. Мога да сложиш и каквото имаш сега. Добре. Не е задължително. Сега тази карвана, хубавото в нея, какво е пак да кажем, че е средна по размер, а пък е за 4 човека и Да. отделно баня и туалетна и е в много добро състояние. Това е хубавото на нея и затова е докарана всъщност. Добре. В момента нямаме друга налична, за да направим съпоставка. Да. Тук някаква лампичка ли е? Какво е? А, не, това ти е за вратата, окей. Да. Да не ти се отваря от вятъра. Ясно. Лампите. Четирите лапи. Супер. Чакай да видим от другата страна нещо. Така и така сме тук, после като се пресета нещо да гледам. Еми да. Добре. Четвъртата. Тия с манивелата си ги развиваш. Си ги пускаш. Има и друг чул, ама аз съм с винтовер. Еми това е. Супер. Той е тук от 10 години. Къде го паркирам? Караваната за какво ще ми трябва? Бъде позиционирана на терена, където строя куполната къща, за да може повече време да прекарвам там уикенда, не да ходя само за един ден. Съответно, също ще разбереме как ще се тегли тази каравана. Кията достатъчно мощна ли ще бъде за това нещо. В нея има включен форселт, ще го разпънеме, когато я позиционираме на терен, тъй като ми е интересно да видя как ще изглежда с форселта. За състоянието, в което е караваната, тя е 2001 година, е супер запазена. Цената си е много добра. То си личи колко е запазена и чиста. Явно си е пазена като цяло, в смисъл държана е под навес. Няма нищо изгнило, няма нищо влажно. Така че може да се каже, че си е страхотна находка. Предстоят епизоди с самата каравана. Как ще я позиционираме, как ще я нивелираме, как ще опънем форселта, теглянето как е. В следващия епизод най-вероятно ще завърши курса B+E и ще монтираме тегличи на кията, тъй като няма такъв фабричен. Освен това, ще направя един епизод, малко повече подробности. Първо за вноса на багера, тъй като там събрах доста информация и излезнаха доста такива неизвестни, които трябва да ги предвидите, ако ще си поръчвате багер или каквато и да било машина от Китай. Ще направим един епизод за куполната къща, като обобщиме какво сме направили до момента и какво ни предстои през лятото на 25. Това е за сега.